Здравей, любов моя бренетко. Помня първата ни прегръдка. Една единствена, но толкова дълго чакана и желана. Прегръдка, в която потънах, сякаш светът около мен изчезна. Бях сигурна, че това си ти. Аз те гледах и още тогава си казах, че думите ми към Ради, преди поздрави на жена ми, един ден ще станат истина. Ти си моето спокойствие и вълнение, моето настояще и бъдеще. Ти ми показа какво е да бъдеш обичан, заради теб научих и какво е да обичам. Благодаря ти, че ме избра още преди да ме срещнеш. И ето ни днес, любима. 7 септември. Ти вървиш смело към олтара, а с всяка твоя крачка моето нетърпение става все по-непоносимо. Обичам те, пращам те и не те пускам. Вечно твой, Боян. Желая те и то завинаги. Благодаря ти, че ме нарече своя жена, преди да сме имали нашите първи моменти заедно. Благодаря, че с теб всеки ден е любов. Защото, помниш ли, една прегръдка, но достатъчна, за да бъда твоя, да бъдеш мой, за да градим нашето завинаги. Обичам те повече.